Здравейте, уважаеми зрители. Минути след мача между ЦСКА София и ЦСКА 1948. Бих казал среща трилър или матч трилър. Интересни минути на стадион Българска армия, в които лично аз мисля, че по-добрият отбор спечели. Но и двата отбора, които излязаха пределно мотивирани, показаха своите достоинства. Един доста приличен футбол за нивото на нашата първа лига. Красив гол на Денойер, много настроение по трибуните. За съжаление, обаче и този матч, всъщност и преди матча обстановката, беше съпъстван от много неприятни изяви, както от самите фенове, така и от представители на ръководството, така и представители на тренерския щаб, престрелки между двата клуба и това, което всъщност се твърди за обединение, което Стойчо Младенов каза преди седмица. В момента има едно огромно разединение, нещо, което е доста жалко. И всъщност беше доста странно два отбора с името ЦСКА да играят на Българска армия и да има толкова много омраза. Лично на мен тази обстановка не ми харесва. Колкото до спортно-техническото така равнище на срещата, пак искам да кажа, едно доста добро ниво, в което ЦСКА София доминираше, особено в последните 20-25 минути, напълно заслужено, стигна и до пълен обрат и серия от няколко поредни матча, които позволяват да поддържа всъщност в момента абсолютно равен брой точки с хегемона Лудогорец. И това е много неприятно посрещане на Любо Пенев, поне от това, което се видя, освирквания, обидни реплики, не само към него. Доколкото стана ясно, имало така доста агресия и към представители на ръководството на ЦСКА 1948. А в крайна сметка, футболът е една игра, която трябва да носи радост на всички участници в нея, във всяко едно ниво. Както на фенове, така и на ръководство, така на футболисти, така на треньори, така и на самите журналисти. Защото това е един социален феномен. И когато се намесят други фактори, нещата се изкривяват, стават драматични, стават неприятни. И това, което някои пъти сме го коментирали тук и точно в минутите на Кота Спор, все още не е факт, аз лично не виждам как ще стане факт, поради проста причина, че напрежението е изострено до крайност. Това се видя от поведението на двата отбора и на футболистите на двата отбора. Те бяха толкова силно мотивирани, че може би ако играят матч за Шампионска лига, няма да са така напрегнати, така агресивни. Но в крайна сметка, хубавото е, че всичко се размина без някакви сериозни контузии, без някакви неприятни ситуации, поне на терена, което прави чест на самите футболисти. Прави чест и на тренерския щаб и на двата отбора, които така избягаха от квалификацията, като изключим Любо Пенев с последните му така думи от интервюто, което даде след срещата. Но той каза същите думи и преди срещата, за най-вече по отношение на ръководството на ЦСКА София, визирайки, всъщност той не каза имена, каза некадърно ръководство. Дали е некадърно или не, това е въпрос на преценка на всеки един. Въпросът е, че нещата са много изострени и ще продължават да бъдат изострени. Това ще влияе на представянето и на двата отбора, сигурен съм в първенството. И в никакъв случай не води така до някакъв позитив към марката ЦСКА и към червената общност, която е безпрецедентно разединена в момента. Да, вярно, по-голямата част от червените фенове са на стадион Българска армия, подкрепят ЦСКА София, но в интерес на истината има още един отбор с името ЦСКА, който участва, който е в А-група, който е и в челото все още. А защо се е стигнал тази безпрецедентна ситуация? Това е въпрос на анализ, който би отнял доста дълго време. Бих казал, че така бившият шеф на фен-клуба на ЦСКА, Димитър Ангелов Дучето, 2-3 дена преди самия матч, каза нещо, което лично аз също споделям, че ако се беше стигнало до приемане на един погасителен план, който беше напълно по силите на ръководството, нещата нямаше да изглежда по този начин и може би червената общност ще да бъде много обединена, повече от всяко обединена. Но това не се случи по една или друга причина. Може би самото ръководство искаше да спести някой друг милион, но крайният резултат се вижда, че всъщност доста милиони бяха дадени, както за емблема, така и за стари дългове. И така нататък. Тази сага може да продължи вечно. Може би е време да се стигне до някакъв компромис. Как обаче се стигне до този компромис, аз лично в момента просто не виждам. Ако Васил иска да каже нещо... Не бе, просто да те питам, като
привърженик на ЦСКА София. Ти... Аз съм привърженик на ЦСКА. Е, на кое? На ЦСКА. Те едното го няма, в момента има две. Ми, на ЦСКА съм. Разбирай го както искаш. Не мога да го разбера, не ми трябва да го разбирам. Та, не ти ли е обидно това, което видяхме като кадри? Ами аз го казах, че... Живи легенди да ги мерят на ЦСКА, да ги мерят с седалки, с шишета. Казах, че ми е крайно неприятно. Моля да изгониш Ради Здравков от армията. Каза, че ме е крайно неприятно и не го приемам. Методи Деянов. Не мога да го приема това нещо. Без значение какви са мотивите, всеки може да се изводи свои мотиви, за да извърши нещо си. Аз лично това не го приемам, защото и Ради Здравков, и Методи Деянов, и Валю Илиев, и Любо Пенев, дори и Стойчо Младенов, който, нали, е обявен за национален червен предател, е идол на червената агитка, носи страшно много радост. Да не говорим колко радост е носил и срещу най-големия футболен враг, как казвам враг в кавички, защото в футбол не би трябвало да има врагове до крайности, спортен футболен враг, отбора на Левски, където беше постигнал 67 поредни победи. И тогава го носиха на ръце. Ма те допреди един месец го носиха на ръце. Ами така е. Включително и Любо Пенев. Аз не искам да стигам до крайности, да казвам, да давам квалификации. Всеки си има право да си вади хляба. И лично не бих приел... Аз говоря за изкривяването в пристрастията. Аз точно за това говоря. Но аз не мога да говоря от името на тези, които са изкривили пристрастията си. Що по тази логика, утре финансовия благодетел на ЦСКА 1948 ще стане от цеката господин? Ами, за това казвам, че са необходими компромиси, необходимо е... Много лесно да се каже, разбира се, обединение или единение, но трябва да се някакви по-малко пътища да се търсят. А това, което виждам, не се търсят пътища, се търсят точно обратното. Едно постоянно противопоставяне на различно ниво. Да, разбира се, феновете на ЦСКА София са много, много, много повече, несъпоставимо повече, но всъщност и това, което прави ЦСКА 1948, те се опитват да сведат по свой собствен път. Това си е тяхно разбиране. Там има футболисти, получават заплати, има хора, осигуряват се работни места, има служители, има детско-юношеска школа, инвестира се в някаква спортна база, дават се пари, а всъщност всеки човек, който финансира и осигурява средства за спорт и за футбол конкретно, винаги го подкрепя, защото в тези тежки години самия виждаш, особено пък в по-долните ешелони, за какво става въпрос. Добре, подкрепя тогава 1948, що подкрепяш? Аз така подкрепям ЦСКА, разбира го както искаш. Подкрепям ЦСКА. Разбирай го както искаш. Добре ли в този матч, за кой беш? Ще ми е много интересно. В кой бях? За който победи. Ага. Какво значи има за кой съм? Го казвам, че съм за ЦСКА и ми е много болно да видя такова разделение. Да видя името на Любо Пенев на българска армия, да се скандират обидни реплики по Любо Пенев. Който е една от легендите на ЦСКА, който има близо 100 гола за отбора, след който направи шеметна кариера в чужбина. Един от футболистите, който стана емблема на силния български футбол и свързан с червения клуб. Значи, поне мисля, че това може да му бъде спестено. Добре, Гложди... И такава една омраза нямаха да я приема, сега може да... Гложди има един друг въпрос. Това матч можеш ли да го определиш както един от арторите на сектор Г с една думичка, която започва с Л, има и кратко, завършва на А? Ми кажи я думичката сега, какво да поставим... Не е много за пред камера. Ако трябва да изпадна в крайност, не искам да изпадна в крайност. Аз мисля, че всички я знаят. Не е необходимо чак да... Донякъде е така. Значи, то има разделение в самите фенове на ЦСКА София. За това също говорихме. То се вижда една част от агитката, бойкотира отбора, бойкотира клуба, бойкотира мачовете, бойкотира ръководството. Въобще червения хаос е пълен. А се вижда, че в момента има два отбора, които въобще не са лоши. Добре, а този матч определяш ли го по този начин, по който... Зависи какво имаш предвид. Като спортно-техническо ниво не мога да го определя така. Не като спортно. Като настроение и като емоция и като противопоставяне, да, определям го така. Но не матча, а обстановката по-скоро. Матча някак да го определя. Матча ги играха 22 футболисти, които се стараха, дадаха всичко от себе си. Аз бих поздравил и двата отбора, които наистина дадаха едно прилично ниво, доста прилично ниво. С положение, с гради, с дуспи, засади,
Малко искри префърчаха. Имаше всичко в тази среща. Но обстановката и това, което се изостря, напрежението, противопоставянето, разединението, това няма как да не го определя като това, което ти каза преди малко. Кубише лъ, и кратко, и така, и така, и така. Много точе. За голямо съжаление е така. И не мога да приема така позицията на крайните фенове, които или си с нас, или си против нас. Винаги трябва да се търси компромис, защото се вижда, че едно такова противопоставяне не води до никъде. До никъде не води. Сега не искам да дам примери с вашия отбор. Вие за ваше щастие не сте стигнали до тук и не ви го пожелавам в интерес на истината. Но имало случаи, когато агитката на Левски е била разединена и самия знае, че никой не печели от това нещо. Естествено, че никой не печели от разделение между феновете. Така и така го дали като пример. Вижда се къде беше Левски, когато феновете бяха разделени и къде е в момента. И какви чудеса направи публиката на Левски, когато е единна. Ами точно така, точно в предното предание говорихме, че там при вас също възникнаха така известни напрежения, но те са толкова далече от това, което се случва в червения лагер, че е пренебрежимо дребна работа. Макар че дълговете на Левски не са дребна работа. По принцип, единението винаги действа. Ето, искам да дам един друг пример, който сега някак съвместяваме с българските реалности, но защо публиката на Ливърпул не е разединена? Никога не е била разединена. Тя е пример за, така, за нещо много голямо в това отношение. Пада, губи, печели, те винаги са зад червения отбор. Дори може да е на последно място. Нищо няма Ливърпул 1948. Може. Ами защо няма Ливърпул 1948? Спомням си матча с Милан. Може би ти не иска да си го спомнеш този матч с Милан, но аз си го спомням. Когато при 3-0 на полувремето 30 000 души ревяха, вие никога няма да останете сами. Ето това за мен е пример за истинска публика. Значи те може да имат забележки към всеки, но когато е за любимия отбор, трябва да са единни. Това същото важи и в случая, за който говорим. Какво да кажа повече, освен да си пожелая нещо, което на този етап е химера, червено единение и край на дрязгите и разединенията, но кога евентуално би станало, това не влиза така в моето полезрение, поне с днешна дата.